И здравейте, днес ще ви покажа пълни олигофрени в YouTube. Ще се само едни, защото просто скъсвам се от смях с тях. Аре бе. Его. Малко лаги. Все пак снимам клип, но видеокартата ми е много шибана. Аре бе. Ето го. Аре бе. Майка. Ето го. Вау. Профилът в YouTube му е Салян Джиханов. Просто уникален олигофрен.